Българското национално радио в ерата на новите технологии. Здравейте, много се радвам. Започва следобеден бинар или по-скоро рубриката, която всеки петък правим заедно с Гергана Рачева, Европейските велики. Мисля, че четвърто издание, да. Този път обаче ще стане дума за велики художници. Останете с нас. Здравей, Гергана. Добър ден. Може би ако кажа това, което ние си повтаряхме преди малко като мантра Юлиус Мордекай Пинкас, няма много да събудя интерес, но ако кажем другото... Да, това име е напълно непознато. Всъщност, само на изследователите е ясно, че зад това еврейско име Юлиус Мордекай Пинкас се крие големия френски и американски художник Жул Паскин. С българска нотка от Видин. Това е важно уточнение и както пише неговата най-добра изследователка в България Мария Василева, има спор дали е американски или френски, но едно е сигурно, че той е роден във Видин. Да. И Видин, и българското присъстват винаги при него до края на неговия, бих казала, кратък артистичен живот. Кратък, трагичен, защото всъщност, ако прескочим и заявим това финално трагично негово действие, двойно самоубийство, тогава разбираме, че за тези 45 години този човек наистина е направил един интензивен и много силен път в изкуството и в живота. Все пак настояваме, че той принадлежи към европейските велики, защото е свързан с много европейски градове, а Нью-Йорк това вече е друга история, но ще споменем и това. Така че видим първите 7 години, после Букурещ, град, в който той ще се върне след години чак само един единствен път заради погребението на майка си през 1913 година. Но всъщност Германия е голямата му тема като образователно място, защото след Букурещ той заминава за Виена, за Мюнхен по-късно и всъщност може да се каже, че в Германия той бива открит като художник. И не само бива открит, но той започва да печели пари като художник много млад, с писания Симплицисимус, като илюстратор. И толкова млад той започва да печели ни добри суми за времето си и мисля, че това по някакъв начин му дава и самочувствието и образа на един човек, който разбира, че с рисуването, като рисувач може да изкарва добре и да се чувства добре. И всъщност, пристигайки, заживявайки в Париж, той е така една от емблематичните фигури за забавление, за радост, за бухемство. Въпреки, че аз четох и покрай те, пък и преди това, когато беше голямата изложба в Софийска градска художествена галерия, че той е бил много на полюси на настроения. В един момент е много така жив, иска да общува, да радва хората около себе си и в следващия се затваря. Непременно трябва да прозвучи една фраза на Шарл Бодлер за Паскин. Това си мислих, докато четах и аз толкова много неща за него, че всъщност в него има ужас от живота и екстаза от живота. Тази двойственост всъщност е белязала целия му живот. Двете жени, официалната и любовницата, двете състояния, от една страна много изискан, много аристократичен, човек, който винаги се обличал много, много добре и е държал на външния си вид, от друга страна тълпите от маргинали около него, хора, които той е хранил, черпил. Които са очаквали от него постоянно. И всъщност през целия си живот този човек... Споменахме за майката и бащата, силна връзка с майката и трагичен разрив с бащата, мотива за блудния син. Всъщност този мотив, редно с много други интересни библейски мотиви, да, присъстват и дори в тази голяма изложба, която за радост на България продължава и в Бургас в този момент. Посетете я непременно. Задължително. В Бургаската галерия казаха, че толкова много хора не са виждали на едно място покрай изложбата на Жул Паскин. Повече от 100 рисунки и картини, разбира се. Но всъщност, само да се върнем за това, че той дори в Париж, в центъра на артистичния живот, не прекъсва връзките си с Германия, с немския сецесион, с влиянието от експресионизма, трябва това да се спомене. Така че тази наистина двойствена
натура, която от една страна иска да рисува непрекъснато най-живи сцени от околния живот, същевременно да бъде една попивателна за новите артистични течения. Та всъщност той от една страна е отворен към всичко това, което го заобикаля, от друга страна, докато е в Париж, непрекъснато усъвършенства рисунъка си. Той много късно започва да рисува с масляни бои. През цялото време няма самочувствието, че е готов за тази, нова фаза в живота си. И кое може би така, за да започне с еротичното в тази линия, тогава ли някакси се зараждат тези определено, вече опити? Определено всички тези жени в най-необичайни пози, същевременно нарисувани с много нежно, с много и реализъм, и с, казахме, и влияние от, наистина, от парижките авангардни течения по това време. Но казах и библейски мотиви, не случайно по някакъв начин влечението към женското тяло и образа на митологичните жени присъства по един специален избор. Вирсавия, Далила, Сузана. Въобще библейското по някакъв начин се успява да, така, да присъства редом с живия живот. Но тези образи, които са така на ръба, контроверсни, смисъл... Направо маргинали. Да. Всички точно това казват, че той може би... Да, бутнах едно шише, ние трябва да си признаваме. Той е един от... Така, от една страна рисува себе си като източен принц, от друга страна наистина потопен в тълпата, в улицата. Една от най-известните му картини е той нарисуван в центъра на една циркова сцена. Така че Жул Паскин наистина в Париж успява да се превърне в един завършен ярък образ на парижкия живот. Но той е неспокоен дух и пътят, както ние сме сложили това заглавие, може би поне това, което аз разбрах за него, най-важното. Не се спира, пътува, каза принц, аз се сещам за Тунис. Тунис, Алжир, Португалия, когато заминава, всъщност той бяга от войната и когато получава американско гражданство и се установява в Нью-Йорк през 1914 година, за да не воюва срещу България. Той дори свързва с своята жена Ермин Давид точно в Нью-Йорк, септември месец, там е тяхната церемония сватбена. Той през цялото време скита из Южните щати, няколко пъти ходи до Куба, наистина истински хомовиатор. И ето ги мотивите. Блудния син, отритнатия, космополита, този, който се чувства безроден. Жорж Папазов разказва как той казва, че някой път ще се върне в България, ще се настани в най-скъпия хотел, за да разберат колко е успешен. Казвам думата успешен и може би тук е момента да кажем, че той е един от малкото художници, който успявал да се прехрана добре с рисуване. Тоест и като илюстратор. Много се изкушавам да видя цялата негова пепеляшка, защото видях само 2-3 рисунки на пепеляшка. Знам, че като млад е илюстрирал и Хайне, но неговите илюстрации са толкова свободни, с такъв волен и освободен от предразсъдъци рисунък. Абсолютен, да, размах. Дори в тази форма, която, нали... Но неговите американски меценати му разрешават всъщност да живее охолно и това, което беше много специално на тази прекрасна изложба, която... Да, всъщност тя беляза тук познанието на много хора, разшири го и запозна даже доста хора с Жул Паскин, защото над 100 работи неговите... До преди няколко десетилетия дори имаше спор как се произнася името, Паскен или Паскин, а сега вече всички хора знаят, че това е един от най-големите художници, роден в България при това. Та всъщност тази изложба така отвори широко вратите за един човек с чувство за хумор, с страхотни рисунки, с усет за карикатурното, за гротесковото и със същевременно много нежна и лирична душа. Това и се вижда... отново си притежател на нещо изключително ценно и важно. Жул Паскин, от Видин до Париж, пак белязан от пъти, от промяната, от едно място към друго. Страхотен каталог, оформлението на Капка Кънева. Пак да кажа, Мария Василева е положила неимоверен труд да
да покаже и да освети по някакъв начин всичко това, което до този момент не сме знали за този голям творец. Между другото, когато беше изложбата тук в София, в Софийска градска художествена галерия, гостува при нас един от колекционерите и изключителни почитатели на Жул Паскин, Даниел Папаро, и той разказа, нали, през себе си, през любовта му към Паскин, на този така нюх и усещане да събира и да се опитва да има колкото се може повече произведения на Паскин, и тази голяма идея да се съберат толкова много и различни по вид негови работи. И всъщност той ми обясни, че за първи път има толкова много събрани различни колекции от всякакви точки по света. Много богата изложба. Мисля, че бяха 118. От пейзажи до портрети, до илюстрации, а дори пред смъртното му писмо с цялата му трагичност с Богом Люси. Но само да спомена, че Паскин има страшно много автобиографични текстове за него. Биографични. Да. И филм също. Иля Еренбург в хора години живот. Това беше моето запознанство всъщност от тази книга. И разбира се, на Хемингуей Безкраен празник. Там той присъства с две моделки на маса, пиян, но щастлив в онази негова нощния Паскин. Точно това се отбелязват много от неговите съвременици, че той наистина е бухема, който през нощта е оживявал, излизал от ателието и е улавял живота. Но все пак, може би, ми се ще да припомня това, че Еренбург в хора години живот разказва за една среща с един от братята на Паскин след години, който признава, че той не е проживял така красиво, така щастливо и толкова холно, дори от финансова гледна точка, както великия си брат живота. Еврена, който казва: да, аз имам всичко, имах пари, дом и страха да не ги загубя, а моят брат живя, грабейки с пълни шепи от пътувания, любовни истории. Всичко при него е било наистина много интензивно. И много... само е поставил и началото, и точката, крайната точка на 45-та годишна възраст. Всички, между другото, и то в навечерието на една от самостоятелните му изложби, всички колекционери и изложбени зали затварят врати в памет на Жул Паскин. Той го е предсказал. Казал: когато ме изпращате, искам всички да тъгуват за мен. И няколко дена на отворения гроб са хвърлили цветя. Всички тези хора, на които той щедро е давал пари и усещане за спокойствие и уют, защото във филма на Танас Киряков, друг човек, който има голяма роля за това да знаем повече за Паскин, става дума за това как той е правил пиршества и как е отварял сърцето си за познати и непознати. Но това не е най-важното. Най-важното, че той наистина е голяма фигура и повлиял за 7-те години престой в щатите на редица американски художници. Влиза във втората голяма изложба на музея за модерно изкуство. 19-те най-добри американски художници. Паскин е сред тях. А кажи накрая нещо, което ми каза в началото, преди нашите съучастници да могат да чуят, че никога не е забравил, въпреки че това не е художник, който влиза в някакви национални рамки или в каквито и да е било рамки, за него това е непонятно, като ви разказахме за това влечение към пътя, към промените, но името на жената, която е била така Люси, му е напомнило нещо. Във филма на Атанас Киряков неговия най-страстен колекционер Абел Рамбер разказва как Люси Видил вероятно се свързала с Паскин. Тази жена, която е била модел, вероятно му е създала чувство за уют заради това напомнене Видил, Видин. Вероятно тази връзка по някакъв начин изиграла тази трагична история, но същевременно пък с наистина усещане, че Паскин си е позволил да притежава всичко, което е искал. Пътя, жените и решенията за и решенията за себе си. Не затваряме тази страница, напротив, отваряме, защото можете много да, и ние с Гергана, пък и вие, да научите и през тази книга Жул Паскин от Видин до Париж, с всичките текстове, илюстрации, пък и от текстове на други автори от филма, който ти спомена. Книгата на Джордж Папазов, Димитър Аврамов, Мария Василева непременно, тя наистина просто направила куратор на изложбата. И
познавач изключителен на Жул Паскин. Пътуваме с него в времето и пространството и след тези 10 минути. Благодаря ви, приятели, за вниманието. Благодаря на екипа, назад на Йосиф. От мен Бела и от Гергана Рачева. До нови срещи, до следващия петък. Кой ще е следващия европейски велик? Това се питам. Оставям ви в... И вас... може би ще бъде жена. Ето това е хубаво. Една велика европейска жена. До нови срещи. Българското национално радио в ерата на новите технологии.